Ние искаме да има ядрена енергетика в България, за да махнат тези зелените изчисления по нашите сметки и вятърничите, дето ги гледаме сега по баирите. И ще я подкрепим и сега, като стане допитването, също ще го подкрепим. За нас, пенсионерите, е много скъпата зелена, дете изчисляват и вятърничева и не знам каква си там подобна. Подписката, която се проведе под егидата на БСП-то. Търново. Беше до театъра. Маса, две млади момичета. Разписах се. За какво, Референдума за АЕЦ Белене. Аз слушал на телевизора, ама забравил го какво беше това. Подкрепихме и всички партийни членове и симпатизанти от моето село се подписаха. Защо? Защото и да има втора електроцентрала, да не сме зависими от Запада. Сами да си произвеждаме електроенергията и да бъде по-евтина за населението. Сергей Станишев и участниците в събора за пореден път поискаха оставката на правителството и с клаксони изразиха своя протест срещу управляващите.